Здравейте, приятели! Тук сме на покрива на... Едно време беше читалище, в момента е частна сграда. Пак ще бъде нещо като читалище или театър. Сега сме на реконструкцията на покрива. Както виждате, зад мен е част от покрива, който сме започнали да реновираме. По-нататък ще видите и снимки на това какво беше и всъщност какво е сега в момента. Тук са нещата, които сме започнали. Тук си правим първо под, който под дъски след това ще използваме за самия покрив за плътен хастар, както се казва. Но в момента използваме, както се казва на английски, safety first. Искаме да сме сигурни, че като ходим отгоре, никой няма да падне и да си счупи главата или крака, или каквото и да е. И тук малко по малко си работим. Качили сме вече по-голямата част от материалите. Това е човека, който Станислав, моят приятел, аз съм Петър, който ми помага отдолу, ми подава материалите. Тък му, деца вика, сме започнали. И по-нататък ще има още видеа как върви процесът. Тук може да видите гледката. Гледката е уникална. И така, за сега това, пък следващия път повече. Чао, чао!